Тази книга е за днешните строители. Строителите на България в 21 век. Тя не е отпечатана. Тя се пише всеки ден. Автори сме всички ние. Преди 25 години на Централния градски площад в Перник, без сграда, но с много ентусиазъм, група съмишленици откриват гимназия с преподаване на западни езици. Плисва се менче с вода, първите възпитаници отчупват залък хляб с сол и пеят Let It Be. През октомври училището вече има своя сграда. Наречено е на името на великия български писател, дипломат, историк, революционер и публицист Симеон Радев, автор на книгата «Строителите на съвременна България». От тогава е минал четвърт век. Няколко поколения възпитаници и преподаватели са свързали съдбата си с училището, което днес се именува гимназия с преподаване на чужди езици Симеон Радев. Почерпили са от тук вдъхновение и жажда за наука и са оставили своя отпечатък, своя камък в общия градеж. Whisper.